И сега е, това е финалния резултат. Пада покрива. Айде! Ай! Ой! Айде! Ой! Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на Golf With Your Friends. С мен днес са Никча и Хеван. Скъмас. Готови за тежка скъмазия, както виждате там. Тежка скъмазия. Скъма здраве. Може би трябва да цъкна старт, чакай, че докато загрея. Ей, да избрах карта. Нищо. Но нищо е тая. Тая е най-скъмазната. Ако искате туториал за тази къща, да изгори. Не, преди малко предизирахме с скъмаза. Никче едно време правя туториали на Майнкрафт. А, момчета, само да ме... Аха, сетих се как се играе. Айде! Go into, my friends. Go into стана. Аз се катапултирах на... Еми от три. За кога ще говорим този клип, драги гости, господа, зрители, радиослушатели? За скамаза. Трябва да е нещо да кликбейка на тъжкото мило. Вкесне... Файс не може да вкара в дупката. Ето тема за говорене. Файс не вкара дупката. Файс вкарва ли? Често ли не вкарва? Зависи колко сила трябва да приложа. Колко строка са ти нужни? Айде, този път вкарам. Първия път. Айде, о, хой имам. Fly away, имам чучно какъв фирмант. Ей, тримата, е, тъмо си изкъпи. Тримата в една дупка не е. Сме толкова добре. Добре, нека сме на тримата. Айде! Айде, аз спирах в гората се разходи. Трябва да имаме облога, е. Да, ми... Къв ще е облога? Моля, какво облоги направих. Аре, всеки път аз измислям облог, дайте ви един път. Хоуинг фор. Аз тази карта съм забрал. Еее. Штоинг! Айде! Айде, хоуинг уанс. Аааа! Аз ви предлагам... Аз съм най-печелевче. Вижте ме, 9-9-9-9. Какво предлагаш? Предлагам, който спечели да направи тъмнел с някаква тематика, от която другите двама ще му кажат. Ема това с тъмнела сме го правили вече. Да, не върви. А, излезах начало. Аз се срамувам. Три единици, три штоинга. Три штоинга. Аре бе, бахте, какви сме спрели, никой не може да измисля нещо. Айде! Ай! Ой! Добре, ми дайте някакво друго предизвикателство тогава. Това е си, измислим ти нещо един път, бе. Какво да измисля? Аз не мога да мисля по принцип. В толкова часа. Аре бе, добре. Хоуин 300 хиляди. Тук влезнах. Ще се фокусирали в голфариньото. Да, да, да. Аз върху нищо не мога да се фокусирам по принципа. Аре бе, излезнах 40 пъти от тука. Значи направих 3 пъти холин 1, сега ще направя холин 16. Наваксах. Нек. Имаме ограничено да измислим нещо, защото после никой не може да се откаже. Добре. Да, някой ще измисли нещо. Майко! Ами, каква штанговица да направим? Аааа, виж, ма то може да е зум аутваш. Ма той е умрел. Аз съм много тъп, бе. О, хоуин ту. Паровица. Парня. Ат, можеш толкова по-лесно да го направя. Днеска дидо ма би на голф, тъй че трябва си отмъста на някой. Айде, парня. Макар че пак съм последен, окей. Парня. Аз повеждам парня. Штоинг! Ай, папа, мама... Ай, добре, че не мога вкар. Ай, парня! Тежка паровица. Три парня. Ясно. Аре, да дикаш много дебел. Ще се въргавам тук 30 минути. Мога да изкачи бъера.
Штоинг. И аз завърти по една катмана това деца върти там. Гледай са, сега ще завърта, гледай са. Е, това пепро, виждеш ли? Сега ще пръсна. Айде. Плонг. Плонг. Елегантно, гледай са. Штоинг. Аре, как аз пак съм последен? Важното е, че аз не ми да, че аз съм последен. Добре, айде, дайте измислете някакво предизвикателство. Не знам. Добре, който, който спечели, ще предизвика другите двама на някакъв много гаден чалендж да го... Какво направих нещо? Две ама стри, виждаш, виза топ. Това ми хареса. Да, това беше. Да, аре. Айде. Какво правим? Който спечели, спечели предизвика другите двама да направят някакъв чалендж. Гаден. Ай, папа, мама. Не е гадно да си изядеш, примерно, повърнато. Това ми нещо средно гадно да е. Бърди, бърди. Е, сега колко съм мозъч, чакам това ме завърти с цяло. Толкова става. Без пари да, толкова. Да, вече е по-интересно, защото има... нали... Штуинг ня? Има штуинг ня, да. Гадни чаленджи, а. Чакай. Не знам. Аз вече започвам да ви мисля неща като цяло. Еее! Yeah. Пак и той се надъха, чакай. Даха ще се. Ай! Чакай. Аз до сега се правих, че не мога да играя. Излагах, че дули му би. Аз го пръснах. Его, пар. Его, пар. Парнякис. Пар, пар ще ти навкарах тежка. Беса, това ще пинкня беса, що е? Аме. Не. Дабъл буги. Буги мен. Ай, второ място. Усещате ли? Не ми харесва. Еса, еса го направихме. Момчета, за здравето на топката, да пийте скамазерин. Си скамазин сам. Скамазин. Скамазин. Скамазин, скамазин. Е, много, много зверски го ударих това. Айде! О, Трин Шелеганс, елеганс. Не! Пето града ми, господа, буги мен. Излезе от дупката. Лошо, като излезе от дупката. Лошо е, лошо е. Не бе са, милкваш ли? Ешко. Изчистил си го. По три, по три на ден. Добре, това, нека да сменим темата на разговор. Дъбъл буги. Айде, второ място, буги мен. Бугимен. Файс на... Не влиза файс. Чакай сега, къде, къде е уловката? И да, штонки, какво стане? Моя штонки е бърди. Аз съм бърди. Това беше много тъпа дук. Това беше тъп дук. Да, това дук е скамазия. Скамазия душия. Какви са тези мишени, бре? Не знам, средната е винаги печелещата. Не знам, що ви помагам. Я да съм прекалено добър човек. Ти си ги щел. Оп, оп. You're a wizard, Harry. Абе, сега забелязах нещо, що като... Като вкараме топчето, то се не дига знамето. Ай, да, как се изкамазих. Истина не е. Нали като вкарва топчето, дига... А, дига знамето, аз съм си. Да. Мале, мале, мале. Бърди съм аз. Аз съм бърди. 4-4. Аз ще ни стана копирали, бе. Вей, вей, вей. Чакай сега да огледаме хубаво. Терена, мерена. Аз давам резко. О, това е най-перфектен удар, който мога се направи. Ти да загуби аз. Отиде за ягоди да бере. Айде. Стига, бе! Майко, мил. Аз тук така резко се изкамазих, момчета, просто... Внимай, че има много дупки. Много дупки, да не объркаш. Се, в една ще влезе. Бърдня, прави бърдня. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Аз мога ли да се рестартирам по някакъв начин? Ай-ай-ай-ай. От колко строка направих? И бърдня. И аз направих бърдня. Fly, fly away. Achievement unlocked. Айме господин Файзерин. Това е 16-ти удар по днес. Ден 48, мисля, още не мога да изкача байра. Общо взето да. Аштък.
Те са ще и сили ще отида да оглеса. Ааа, последно място! Ооо, навлизам на второ място, да не спри. Това не е добре. Че са, тук има някаква скамазия. Какъв е този трион скамазня? Е, там е скамазят, гледай сега, хоп, штоник. Еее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 ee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 
изи. Изи, лески пари. Лески пари. Аз се върнах от... О! Ръпче. О, о, това съм го изчистил. Кво е това, бе, човек? Не, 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 абе, ние сме много зле, знаете. Да. Знам. Бугня. Другия път ще е по-хубав. Не! Вижте ли, Леганс, аз направих бугня. Абе, ние се мъчим тука, а ние сме били... Всеки знае какво е само да напомня. Ма не ми давай зор! Беше първи, бе. Беше много надъхан. Той не измислил челенджите, чакай. Айде! Ой! Да си знаеш. Чакай да е подухнете. Обаче гледай с хемена последните 4, такова сме еднакви. Чай сега, тук малко се обърках аз. Ей, излезе от дупката, бе. Ти като стани, ще се тези. Виж така съм с камас, гледай са. Заобиколих тежко. Ай! Айде, паровица, тежка паровица. Парня. Паровица ли си? Аре, стига, бе. Мале, колко трябва на влак съм, бе. Колко са? Сега трябва да се усереш тройно. О, тукато прибих. Тукате пребихме. Да, аз отирах. Долу съм в гората, да се разхождам. Прибиване. Ами... Не! Може да ги накърна си обръснете главите, краката. Да спрем до там. Ай, какъв то отдънър, бе. Ай... Ай. Един път аз да бия на тази игра. Бързо, преди да дадеш от другия... Не е вярно, аз влязох преди теба, така че аз съм победител. Денарията идвате. О, каква щойнкня. 70, да закреклям, бако. Правя скриншот, това е единствената игра, която съм спечелил на тая видеоигра. Много добър на игра. Ами, значи, лайк, сабскрайб. Не забравяйте, те очаквайте съвсем скоро челенджите на тези двамата, господа. Челенджейшените, какви ще бъдат? Ще бъдат много, много тежки. Чикър! Штоинг? Пико файс трябва пръднеш за отро. Довиждане!